Той се организира и се финансира изцяло от община Разград. Партньори и домакини на събитието са Регионален исторически музей и Разградския клуб за исторически възстановки Абритус. Позволете ми да ви представя още веднъж нашият почетен гост, господин Сержо Евкомони, президент на най-големия клуб за исторически възстановки Групо Сторико Романо. Сержо! Него в ролята на императорска свита от сенатори са още трима представители на Рим. Добре дошли в Разград и на Абритус. Добре дошли на всички приятели тук. Сред участниците в фестивала са представителна група от Асоциацията Антични танци и социална антропология, групата за антични танци от град Вила Дозе. Красивите италиански момичета идват от провинция Ровига област Венето, а техния град се намира източно от столицата Ви. Аплодисменти за красавиците от Вила Дозе. Тук са и наши стари приятели, харесвани и добре познати в Разград, школа Багатур, Стара Загора. Те съхраняват традициите, бойния дух и мистичното наследство на прабългарите, дошли по тези земи, за да създадат през 681 година една от най-старите европейски държави – България. Клуб Атлетик Разград са следващите участници от тренировката. Сигурен, че както до сега сме ги осигурявали тия средства, за да бъдат хубави тези изяви, така ще бъде и за напред. На всички искам да пожелая весело добро настроение. Поставяме наистина едно ново начало и съм убеден, че на този изключително красив археологически, исторически фон в следващите години жителите на Разград ще имат все по-голямо удоволствие, ще изпитват все по-голямо удоволствие и наслада от тези хубави преживявания, които
ще бъдат представени от нашите момчета и момичета и от гостите, които съм сигурен, че ще бъдат след нас. Откривам първия исторически фестивал Абритус на добър път и много хубави емоции. Allora, due parole, un popolo, un posto è speciale se il popolo lo rende tale, quindi se il popolo, se il posto è speciale è perché c'è un popolo speciale. Ако един народ е специален, това значи, че той е специален заради ценностите, които притежава в себе си. Quindi grazie a tutti e spero che questa iniziativa vada avanti nei secoli dei secoli, come si dice. Благодаря на всички и се надявам тази инициатива да пребъде от век в век. Grazie a tutti. Ritual auspicia e good apres. Neka ptice da pokaže vrnišnjeto. Кланям се пред боговете на изток и запад. Прекланям се пред боговете на север и юг. Прекланям се пред боговете горе на небето. Прекланям се пред боговете долу на земята. О, Юпитер! Приеми този тъмян в знак на твоето безсмъртие. Приеми това вино в знак на върховната ти власт. Приеми това жито в знак на плодородие на земята.
Свещените птици полетяха наляво над свещеното поле. Посланието на боговете е: идват добри, благодатни и благочестиви времена за жителите на Абритус. Празнувайте, граждани, защото празникът е благословен от боговете. Запалването на свещените огньове да започне сега.